чудесата на Коледа наистина се случват. Нали? Много специално за мен интервю предстои в Култ. Благодаря на лъчезарната Слънчева Полигенова, че прие нашата покана. Това не беше просто участие за теб, нали, в българската Коледа? Не беше. Беше изключително емоционално за мен, защото аз знаех, че появявайки се специално точно с тази песен, ми предстоеше да обявя тази новина, която е толкова важна за мен и за хората, които са около мен. И притеснявах се, много ми трепереха ръцете. Все едно за първи път излизам на сцената в началото. Просто е така ми. Толкова бях. То не знаеш колко сме емоционални в момента. Аз стоях, когато обявих тук пред един магьосник и не можех да повярвам, че след 20 години в професията мога толкова да се тревожа и за това как ще мине, как ще се възприема, но ми олекна. Ти как се почувства след това? По същия начин, да. Вече някак си можех да отида до магазина, някаква прилепна обуза или пък да се разходя и без да се притеснявам, без да се загръщам в жилетките и якетата. Аз съм в жилетки, шуби и якета от август. Аз съм така, случайно нещо лоши очи, суеверна станах, зорлям станах суеверна. Колко души сме ние сега в това интервю, всъщност? Ти при теб колко са? Едно. И при мен едно, значи сме четири. Четири. И ти, момченце. Ох, мамина сладка. Ти за име, термин говориш ли? Име нямаме все още, защото при нас е малко по-различно, защото фамилията няма да бъде българска. И трябва да се съобрази малко с това. И относно писането на самото име трябва да звучи добре и на български, на кирилица и на латински да може да се изписва. Малко е, имам специфик в избора. Знам, че не обичаш да говориш за твоя приятел, но ако ми позволиш да го похваля, изключително впечатление ми направи. Той не само се премести в България, но и започна или започва да учи български. Поздравления. Има желание. Има желание, защото първо вижда, че в България всъщност не говоря толкова много английски, колкото му се иска. И най-вече, може би, иска да комуникира с семейството ми по-лесно и да разбира, когато попада в български компании. Това му е най-трудното, когато сме с приятели и ние един през друг си обясняваме и си разказваме истории. След това аз трябва да изчака, за да може аз да му преведа цялата информация. Но има желание, което е много, много приятно. Аз спомена твоите родители. Как те приеха новината? Аз изчаках малко, след като разбрах. Исках да им споделя на специална дата. Това беше датата на тяхната сватба. Годишнина от сватбата имаха. Правеха 32 години, откакто са се оженили. И на всичкото отгоре е деня на съединението на 6 септември. Между другото са се оженили и след 2 години са направили национален празник. Майка ми шегува, че е заради тях. Разбира се, че е заради тях. А ти усещаш ли в теб промяна, откакто си бременна? Макар че забравям много, аз по принцип съм разсеяна и сега е малко катастрофално положението. Въпреки всичко се опитвам наистина да почна да внасям някакъв ритъм в живота си, който ми е много трудно, защото обикновено моята професия е свързана с ритналите. Да. Вярно ли? Да. Може спи. Ама ти можеш ли нощем да спиш? Трудничко. Гърба болите. И гърба, и това, че трябва да ти спиш повече наляво. Нали, надясно не може. Да. Плюс това, аз в момента, в който се обърна надясно, и почва да имам болки, така че по гръб... Кисели краставички? Да, всичко, което е кисело и солено, е много добре. И сладко едеш ли, защото на мен въобще не си... Въобще не ми си яде, не. Да. А стига ли ти въздуха? В началния нос, ако е над минута и 40, му казвам на процента, емо, не мога да го кажа. Задухвам се. Не. Не ти стига. Особено след като съм изпяла нещо, примерно както беше на българската Коледа, после беше много смешно, защото пресекулки, като си разкажа какво имах да казвам. Трябва да се движим повече. Разходките са ни малко, може би сега, защото сега периода е такъв. Ама трябва да се използва, трябва да се движим, защото по-добре се чувстваме. Спи се по-добре, когато си се движил повече. Така е. Сега един по-деликатен въпрос, защото темата е деликатна. Беше ли изненада тази прекрасна новина за теб? Да.
Много голяма изненада беше. Защото ние не е като да не сме си го говорили, нали, никога да не сме го обсъждали. Искали сме да се случи, но никога не сме си представили кога точно ще стане това. И някакси, аз си мислих, че имам поне още една-две години. Някакси така си го представях. Но то не пита. Беше явно... И слава Богу. Явно човека си е решил, че сега е момента да... Сега прави. Иска да е сред вас. Имаш ли страх? Ти имаш кариера? Разбира се, имаме примерите на Лора Караджова и на Мария Илиева с техните кариери, че не е страшно. Връщаш си се и тя си продължава кариерата. При теб имаш ли страх или двоумение някакво? Не, по-скоро се опитах да започна да планирам малко по-напред във времето, което в България не се получава лесно. За съжаление, все още се учим как се планират събития, как се поема отговорност за нещо, което може да е другата година по това време. И пък когато е свързано с появата на дете, ти няма начин да не планираш. Невъзможно е. И тук стана малко такъв контрапункт, който, нали, се получи, но аз разбрах, че ако по-отрано, така горе-долу ориентировачно намислиш някакви неща да се случат, би могло да се да стане. Всичко ще стане. След рекламите, всичко за новия ти проект, който стана прекрасен, Героите, нов албум, въобще доста продуктивна пролет ти предстои, ще разкажеш за всичко това, а вие останете с нас. Ох, чакай да си пина малко вода, да си поема въздух. Здравейте отново и след рекламите, вие сте с Култ, едно интервю 2+2. Поли, преди рекламите стана въпрос, че си станала още по продуктивна и организирана. Разкажи ни за новия си проект Героите. Каква е каузата? Първо искам да му благодаря на това същество, което е в мен, защото, знаеш, много интересно. При хората, които се занимават с изкуство, много често има моменти, в които така нареченото вдъхновение си отива за някакъв определен момент. И макар, че ти знаеш, че трябва да твориш и трябва да създаваш, понякога не само, че нямаш мотивация, ами трябва да намериш за какво да се бориш и какво да те жегне емоционално. И в момента, в който разбрах, че очаквам дете, и малко по малко започна по съвсем друг начин да се развива всичко в мен. Съзнанието ми беше друго. Исках да направя, започнах да имам някаква потребност да направя нещо, свързано с това, да посветя проект. И така започна всъщност идеята за създаването на Героите. Говорим, че Героите са недоносените бебета. Точно така. И изхождайки от случаи, които са около мен, на мои близки познати, запознавайки се с материали по статистики и въобще неща, които са доста сериозни в България, около 10% от бебетата последните години се раждат в този опасен период. И аз реших, че искам да подкрепя именно тези малки герои и другите големи герои, техните родители. Защото това е, когато се случи, е нещо, с което просто трябва да се справиш. Трябва да намериш силата, куража. Не трябва да се отказваш и трябва да вярваш, че всичко ще бъде наред. И това ме накара да... И понеже аз не мога да помогна с нещо, кой знае какво различно. Виждаме кадри от мейкинга. Да, точно така, кадри от мейкинга. Благодарение на вдъхновението, което получих от най-големия бранд за пелени, така в световен мащаб. Те даряват най-малките пелени, които в България до момента не са били достъпни въобще. Точно за тези малки същества, които са от 800 грама нататък. И са над 350 хиляди, които горе-долу ще стигнат за 2019 година. Абсолютно безвъзмездно на 45 неонатологични отделения в страната. И аз си казах, уау, искам и аз нещо да направя. Това, което мога да направя, разбира се, свързано с моята професия. И аз реших, че така, просто искам да вдъхна сила. Аз напълно те разбирам, аз имам подобна потребност и вече година. Разказваме историите пък на двойки с репродуктивни проблеми. Статистика липсва, но според някой дори цифрата надминава половин милион двойки в България. Така че мислим в една посока, виж, природата си знае работата. Да видим отказ от Героите и после да поговорим за новия албум, който следва да издадеш. Стани. За тебе мечтая нощем тихо. Сподели с мен живота си.
Премиерата на Героите беше в твоя YouTube канал. Бек вокалите са на участниците от Гласа на България, Виктория Дикова, Ния Петрова и Джереми, разбира се. Не само участниците, това са победителката и момичета, което беше от моят отбор, Виктория. Много им благодаря, че се отзоваха на поканата ми. Между другото, може те много ясно да ги чуете. Краси Тодоров, с който заедно написахме музиката, прекрасно направи смесването на цялата песен. Текста е твой. Текста е мой, да. И танцьорите Васил Дипчиков и Виктория Петрова, които с прекрасната, вдъхновяваща хореография на Милен Данков, който направи наистина едно малко чудо, за да може да предаде емоцията чрез танц, не само чрез думи и музика. Героите, част от новият албум, който предстои да излезе. Ние сега ще видим кадри и от Perfect Love, другият ти сингъл, който също стана много красив. Коя е перфектната любов към мъжа, към детето, към работата, към нещо съвкупно? Аз мисля, че всяка любов е перфектна. Защото когато си влюбен, независимо в какво, в любимия ти човек, в ето професията, както ти каза, ти не питаш, не търсиш отрицателни неща, не търсиш грешки. Просто според мен това е перфектната любов. С бебето кой ще помага? Или ти имаш амбиция да се справиш сама? Мисля, че родителите ми ще изиграят една голяма роля. А на темата перфектна любов, говорите ли за брак? Споменавали сме го, някак си не ни се иска да бъдем задължени. Нали, заради това и да бъдем подтикнати, заради това прекрасно събитие, задължително да го направим. Може и да се случи. Казваш прекрасно събитие. Кое събитие ще изпревари другото? Появата на албума или появата на синя? Много добър въпрос и аз това се чудя. Аз и целият ми екип от Polycam се чудим наистина какво ще се случи, понеже знаеш, че бебетата се появяват, когато те си решат, нали? Да. Ние планираме все пак албума да е някъде в пролета и да видим кой ще изпревари, кое събитие ще изпревари другото. Колко време готвиш този албум? Последната от средата на 2017, може да се каже. Каква музика ти се прави? Има ли момент, в който си казваш вече в това положение, това няма да ми отива? Или... Има някои неща сега, да, които... много интересно. Понеже аз съм много... човек на експериментите и никога не съм се страхувала да си смелям, знаеш, че с цветовете на косата, различни стилове, минала съм през много неща. Обаче сега някакси не ми се вижда подходящо да правя експерименти много. Някакси вече... много не се вълнувам от това. Това спря да ме вълнува, една идея. Може би, аз, понеже според мен, нали знаеш, вълка кожата си мен има нравене, най-вероятно нещата ще се променят след като се появи малкият герой. Така че променя се съзнанието определено. За какво мечтаеш? Много мечти имам. И те се свързват. Останаха неосъществени мечти. Как? Те първа някакви неща, които съм си мечтала и аз знам, че те ще се сбъднат. Независимо от това, дали трябва да се грижа за новото си семейство, в ролята ми на майка, което все още не мога много да го проумея. Според мен ще се случи в момент, в който... Да. Нали? Странно е. Да, малко е... Мисля, ние... Далечно. Получаваш титулата бъдеща майка, ама някак... Още не мога да я приема, да, официално. Сега за друг човек говоря. Да, малко е особено. Знам, че не ядеш глутен от известно време. Вероятно ядеш безглутенови палачинки. Правя плавен преход към следващия ни репортаж. Ядеш ли безглутенови? Да, моя приятел ми прави вкъщи. Ние бяхме при едни много симпатични, ентусиазирани специалисти, които се занимават с 3D принтиране, и те ни направиха логото на Култ. Опитахме и палачинки, такива от 3D принтер, които по вкус въобще не се различават от истинските палачинки. Какво още може да се прави с 3D принтер? Къде да ви покажа? Да. Успех на песента и успех на албума. Благодаря много. И на теб успех. Благодаря. Айде още малко остана, нали?